Здравейте, днес съм планирала да ви спея една песничка Хъги Бъги Бъм Бъм се казва. Аз си я измислих. Тя е малко смешничка, пее се Хъги Бъги Бъм Бъм, Хъги Бъги Бъм Бъм. Сега ще ви спея Хъги Бъги Бъм Бъм. Елата с мен играем на хриленица, на гоненица, на чимичка. На всичко, което баба пожелае, играем, колкото се знае. Всичко играем, без да ни пука. Всичко ни пука. Но преди да видим тази фея, ние бяхме безценно лоши. Ние се загъзвахме на баба, въпреки че тя ни правеше сладкиши. Въпреки правене на сладкиши. И това беше песничката. Ако ви е харесала, оставете един лайк, абонирайте се и довиждане от мен за сега.